Стига бе. Какво ще снимаш от на торта? Няма значение. Стига сега видеоклипа правиш. Айде, готово. Имаш си рожден ден, сега ще снимам. Айде, дай ще снимам как я режеш, давай. Айде, давай. Айде бе. Няма какво срам. Айде, режи, че Боби заспа. Айде бе, за какво правя сега клип? Трябва да си завърша филмчето хубаво, айде. Ще бия. Не е готова работа още. Давай. Чакам. Галина, ела да помагаш, Галина. Кой ще духаш ли? Няма да духам. Аз знаеш как ме ят, аз хубаво мислих. Руско, ще да духа. Това ще го прави. Галина... Не бил по духането. Не може. Айде, емо ще режа. Емо ти си майстора. Ето го ножа. Ето ти такава. По-големи парчета. Значи горе-долу е така. По средата на розовкото, от другата среда на розовкото. Или по средата на жълто, от другата среда на жълто. По-големи парчета са така. Да има да така. Ти с двете ръце. Още по-голямо. Той се носва от барска торта реже. По-голямо, нека. Това горе. И сега така подхващаш отдолу. Въпросът е първото парче да се отдели. Но това рязането лесно, ами отделянето е трудно. Знам. Дай сега ще помагам. Айде, покажи. Теги. Няма, не, то първото парче винаги така става. Няма. Чек. Да ще го дигнем нагоре, ще излезе цяло. Дигай с това, нали имаш шпатула, да е с шпатулата дигай, бе, човек. Мали го ножа. С шпатулата дигай, бе. Не искаш цялото да го. Бера, стига с това клип сега. Няма да гледаме и сега самотиите да не гледаш. И сега подлагаш с шпатулката. Чек. Подлагаш с шпатулката. Така да слагаш лесно. Точно така. Това е цялата. Това е. Това е. Важно да имаш инструктор, който да не те подвеждаш. И сега това, дето снимаш, ще го пратим да разнася. Вече какво специалист може. Може и така. По-голем ги режи, по-голем. По-голем ги режи, но може да се такова. Абе, не ми кри тортата, ей. Галина. Да не ти скрия топката. Тая сграда, тук ми изкараха къл. Ще влиза от човек и дробно ги разгодава. Мале, дигнахме хотела във въздуха. Значи някакво разбереш. Ма пишетът рибът след 5 момиченца в една стая. Рибът със сълзи взеха да звънат по GSM-ите, по нощите на родителите. Не режи по-големи парчета, бе, какви малки парченца да режи. Това е различна. Следва. Оли е ужас. И Боби така не разбра какво беше важно. Айде, идва и брувка. Идва и брувка. Айде, ти си майстор. Значи аз отговарях моят клас. Ще ги изпри. Другите колежки бяха по две, долу. Какво? Не, ще го направя на филм всичките клипове. Ще го след за бъдните поколения. Да. Макар че точно до мен спях... Айде, взимай разнася. Ще разнасям, вие си ги сипете, аз ще ги разнеса да си свърша клипа. Няма да свърши ли вече? Не. Много памет, много нещо. Да. Ние изядахме торта. Това ми хареса. Клипа не са. Това снима ли са? Ами не знам дали се заснема. Това не беше предвидено. Няма нещо да е какво. Торта, ако не са омаца, кой е това? Това е риска на професията, нали? Да. Това беше гадно. Добре. Не казвам ви, такъв ужас съм изживяла. Но виж сега, то като се снима, човек се притеснява. Още малко да. Чакай сега. Имало е нещо, разбирате ли? Тя казва, госпожо, не е халюцинация. Не, тя мира на притесни с... Ай, сам Мира ви крива. Моля ти се. Има ли още? Виждаш е такива. Не. Дига клип. Дига човек. Как ме такива работа са да правиш? Я направи пак хубаво да го заснема. Не, защото ще лепна тотата. Няма да тогава ще стане шалот. Не, добре. Ма по-бавно, много резко движение правиш. Не, хубаво са. Не на камерата, моля ти се. Са хубави тези работи да ги правите? Това са много хубави работи даже. Трябва сега да измия ножа и да продължим. Знае, торта, кога не се умаеш, не, нощ ми трябва. Аз отново... Между другото, не, първата нощ те си Може би тези работи. Станаха почти 5 минути. Стига да ги свърши не точно друго. Изплашени до смърт. Това са една криво без нож, това е моето. Ето ножа. Ти му хвана цаките без нож, не? Няма как. Заповядай.
Кое намира парче? Повече. И вече постепенно, нали, разположихме. Което няма значение. Повече на Айде, оператор. Да стана още по-дебела, нали? Че съм малко тъничка. Оператора да скрива камерата Свърши вече. чини. То трябва още поне Колко човек си? 3 и 3, 6. Ай, стига. Още една чиния. Затвори вратата и се Викам още 6 минути би останах. Аз не съм Ми тя клипа с една 5 минути и кусур вече. Тази мен ще е микро още. Знам ли, Боби? Знам ли какво? Някой... Така, това е... Още трябва ли? Още не. Нямало охрана същата вечер. Тази на рецепциониста, не знам как се казва на водещи, Не, стига. ние събудихме с спала. Николко не ще влезе Айде. някой. Още има тук. И между самите не знаеш... Чакай, може да се измиш. Всякакви случаи, всякакви ситуации. Готови сме. Край, браво. Айде, спехме клипа. Айде, стига. Чакай, не бягай, бе. Ти имаш да разнасяш? Да се отвори при пожар, при земетресение.